Какви са симптомите при спонтанен аборт? Когато влезнете в 13-та гестационна седмица, това вече е началото на втория триместър, рискът от спонтанен аборт намалява значително. За съжаление, много малко жени знаят, че спонтанният аборт е често срещан до 12-та гестационна седмица. Изследванията показват, че 20% от бременностите завършват по този начин, но в действителност този процент е вероятно доста по-висок, тъй като много спонтанни аборти се случват преди жената да е осъзнала, че е бременна. Ако усещате болка или имате кървене, посетете веднага вашия лекар. В редки случаи ембрионът или плодът умират, така наречения мисет аборт, или има въобще липса на ембрион, така нареченото кухо яйце. Това може да се установи обикновено само по време на ултразвук, но ако забележите някакви промени в тялото си, особено ако намалеят или изчезнат симптомите на бременност, като примерно напрежение в гърдите, гадене и прочие, обадете се веднага на вашия лекар. Спонтанните аборти са изключително стресиращи. Важно е обаче да запомните, че това не означава, че ще загубите плода при следващата си бременност.